И така заради хора, аз съм Дерсино и добре дошли в едно видео, в което ще правим една доста интересна кола лично за мене, но за която аз лично се отказвам от нея, но пък ми предоставяха възможността да сглобя една за видео. А това е именно Mercedes C111 в Арсток не тук, в Арсток, който как са го добавили, нямам се не представя кога, е топов Жети 3900 коня са добра кола Но е много странна кола и сега ще ви покажа защо Така Почваме тук имаме диференциал от всичко тук е сложено И почваме да максваме двигателя Ale че máte, два máte, да? Никол, никол. Ето един ачивмент в фул чардж, че е като максим ти мотора. И почваме чипче тук. Това Как ще я сгубим? Ей. Ех, е стейдж 1, стейдж 2, тук какво се случва? Опасна работа. Така. Сега идва първата интер... А, добре, нямаше значение. А, значи, първата интересна част за тази кола, понеже е стокова и е стоков баланс 70 на 30, а тук не си купувате нищо. Т.е. тук не си купувате нали, струцове, както по принцип се купуват за всяка нормална кола. Но това не е нормална кола, затова не си купувате. И естествено се кара с най-грамаданските брони, които колата предлага. Малко да, виждам, нали, защо някои викат пракор, ракетка, сателит, така нататък. Но да, така. Автомобил. Но пък, нали, е интересен. Нали, но на мен вече ми е омръзнал. Аз имам, но ми, но ми е и няма да го. Ще го махам. Ще се правя кола. Ще видим. Вече може би. Бъде... <laughs> отделен клип ще справим. Тей. Не е бавен той. Между другото, той е една от колите, която като са на помпи на Макс, стига над 4500 коня, някъде 4700. Приближава се до топовите ето и. Сега отпреди ли беше 13-ката или отзади? Ето, викай ми мастър. <съща> така, и следващото интересно нещо е, тук не се слага сетова гума, Ама коя са слагаш се? А защо не се слага се това? Защото... Защото ту... е много яка кола. Защото не стандартни сме. И нека да се знае. Та го са слага? 175 175 предполагам, да. Няма коя друга. Е, ти ако не знаеш, кой да знае? Ние не? Ти, стайлинг. Я да имам тук нещо. А е, тука че ще се оправиш.

само да му взема ачивмантите, че, че ма да и как отгоре изглежда. Full Power, О, е, бро. Така, сега. Разбира се, идва най-интересната част. И това са, това е принт. Това... Ама ти нямаш оранжеви принт, ама меш Добре, добре, добре. Е. <проб> така, хора. След големи мъки. Трайна, да 560? За 560. Така. И както виждате вече колата е готова. Направена е, всичко е макс принтното, сетното, така нататък. Сега ще я настроим набързо и ще ви покажем какви времена дава. абсолютно никакъв смисъл от този при положение, че дава време същи като турбините на Феррари. И ето трябва да е хубаво време. 30. Да, ето е, е, 25 хора, да. Това е сравнително добро време, но това е долу горе макса на колата. Нали казахме около 20, 19, 18 може би, но да, това е. Тута... Да, благодаря. Добре, е така. И това беше ще края на клип. Ето ви една майка, че Така, това беше края на този клип. Надявам се да ви е харесал. Ето ви една малко по-интересна кола. Поради не знай ни причини, но да. Така са кара, така дава времена. Не знам защо. Но... Да, какво да кажа сега? Все пак драк рейсинг. И да, мене, чао, чао, така Офис Бетър.